Сега искам да се настаните някъде удобно, защото в следващите 15 минути ще излъжа не само очите и ушите ви, ами направо ще щупя мозъка ви. Да не кажете, че не съм ви предупредил. Аз съм Слави и сега ще ви представя 11 илюзии, които ще ви оставят с отворена уста. Грим на следващо ниво. Боди-артът от край време е нещо визуално супер интересно, но сега има майстори, които навлизат в света на трите измерения. Запознайте се с Мими Чой, канадка, която може да щупи мозъка ви само с грим. В смисъл, само вижте някои от творбите й, с които доби световна популярност. Просто няма как все някога да не сте попаднали на нейни произведения, които ще ви накарат да погледнете отново и отново, само за да разберете кое къде се намира. Гледайки тези кадри, може да се запитате кои са истинските очи или уста. Дори световно известни актьори са фенове на работата й. От някои творби направо може да ти се завие свят, като тази на вашите екрани. Обикновено такъв грим отнема между 5 и 10 часа да се направи. Разбира се, има и доста по-страховити превъплъщения, като ето тук тези до мен, но и това си е форма на изкуство. Трябва да се опитаме да го разберем. Синият цвят. Така, нарочно загряхме с нещо по-лекичко, но сега наистина се пригответе, защото ще излъжа мозъка ви. Съобщавам ви го в прав текст, да не кажете, че не съм ви предупредил. Наблюдавате снимка на някаква мадама с сини очи. Реално, всъщност няма как да забележите, че очите са сини, защото снимката е черно-бяла. Затова нека да сложим един червен филтър. Ето, така е по-добре, нали? Вече спокойно можем да кажем, че очите са сини. Нали? Да, ама не. Мозъкът ви в момента най-нагло ви мами, защото очите всъщност продължават да са си сиви. И по-точно, ето този нюанс на сивото. Не ми вярвате? Ами, ето, премествам го до тях. Всъщност, ето ви още от същия цвят, с който направо ще ги заобиколя. Сега, убедихте ли се, че няма никакво синьо? Защо обаче се получава така? Реално, след като ви съобщих, че очите са сини, мозъкът ви го приема за чиста монета. И слагайки червеният филтър, лъже самите вас, само и само да ми повярвате, след като съм го казал. Ето ви ги едно до друго, с и без филтър, и дори в момента мозъкът ви се опитва да ви мами, макар че вече съм ви разкрил истината. Слагам една лента, за да видите нюанса. Ако искате да ме подкрепите, може да се абонирате за канала или пък да си вземете някои от книгите ми. Най-новата е 50 невероятни места в България. Всички са налични по книжарниците, както и онлайн от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви! Звукова илюзия. Хайде, стига сме лъгали само очите, дайте да си поиграем малко и с другото ни сетиво. Слухът. Не, наистина. Това видео може да продължи така цели 10 часа и никога няма да стигне до кулминация. Пробвайте бързо да върнете видеото 20 секунди назад, чрез 3 бързи тапчета от лявата страна на екрана и ще усетите, че тонът продължава да се покачва, макар да няма логика. Това, скъпи приятели, се нарича тонът на Шепард. И наистина няма да стигне до края, колкото и дълго продължите да го слушате. Мозъкът ни си е уникална машина, но тя лесно може да бъде манипулирана и дори да си измисля неща, както ще видите от следващата точка. Мърдащи снимки. Понякога очите ни могат да видят напълно статично изображение, но мозъкът ни започва да си измисля разни движения, просто е така.
Нека ви покажа. В момента наблюдавате снимка на лабиринт, като тези, които решавахме като малки. Местейки очите си по него, сякаш целият става на вълни. Нали така? Някои от вас може би ще си кажат, че съм го анимирал. Но ако не ми вярвате, просто паузнете видеото точно сега. Казах ли ви? Мозъкът ви просто си измисля някои неща. Ето като доказателство още една статична снимка, която изглежда все едно се движи, докато мърдате очите си, за да ми повярвате още повече. Този когнитивен феномен е причинен от контраста между различни форми и цветове. Най-интересното е, че сред природата не се откриват подобни илюзии. Всички те са изкуствено създадени. Вероятно, някой там горе знае за недостатъците ни. Нека да ви поизнервя малко. Сега ще ви пусна един леко призрачен звук, но искам да ви предупредя, че може да се почувствате дискомфортно или да предизвика дори паник-атака. Ако имате история с такива, препоръчвам да прескочите към следващата точка или поне да намалите звука. Хайде да започваме. Това е наистина много рядък феномен, който лъже мозъка ни, че тонът се покачва, но реално не е така. Този звук често е използван за мъчения и дори корави пичове се подават евентуално. Добре, спирам го, за да не получите сърцебиене, но може да ми напишете един коментар дали сте се почувствали зле. Нека ви обясня защо се получава така. Пускат се 3 звукови вълни, като една от тях пада с октава през определено време. Мозъкът ни обаче не може да усети това, защото другите две продължават да се покачват. Така получаваме безкраен звук, който уж се покачва в тоналност, но всъщност не отива никъде, а мозъкът ни е заблуден отново. Дисни замъците. Приказният замък, който компанията Дисни строи във всеки един от парковете си, вече се е превърнал в тяхна емблема. Изглеждат доста впечатляващи като размери, но знаехте ли, че всички те са базирани на дворецът Нойшванщайн в Бавария, който е наистина внушителен. Тъй като от Дисни физически не могат да си позволят размерите му, прибягват до една доста интересна зрителна измама. Замъците в парковете всъщност са много по-ниски и малки, както може да видите от снимката на строежа. Илюзията за височина се създава от множеството островърхи кули, които карат постройките да изглеждат по-големи, отколкото реално са. Архитектите разчитат на нещо, наречено принудена перспектива. Заставайки в подножието, замъците наистина ни се струват огромни. Но реално постройката е изкривена, наклонена и поставена в дълбочина. Този метод го виждате постоянно в киното и снимките, като голям майстор в това изкуство е Майкъл Пол Смит. Може да видите част от неговата работа на вашите екрани и наистина няма как да кажете кое е реално и кое не е. Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко от тук ви е интересно, и да продължаваме, защото следва наистина стая на Еймс. Чудили ли сте се как са снимали Властелина на пръстените така, че едните да изглеждат големи, а другите малки хобити, макар актьорите да са на еднаква височина? Днес искам да ви разкажа за една илюзия, която 100 на 100 сте виждали. Нарича се стаята на Еймс. Ето какво представлява тя и може да е наистина много ефектна, като в реално време променя размера на хората и обектите в нея. Ето обаче реално как тя изглежда, за да се получи тази илюзия. Виждате как е разпъната на всички страни. Хватката е, че камерата трябва да е статична, за да се случат нещата. Дори леко да се размести, всичко пропада. Тогава обаче, как са снимали Властелина?
Ами, нека ви покажа. В една от сцените е трябвало да се нареже масата и актьорите да се движат на релси заедно с камерата, както виждате на вашите екрани. Всичко е механично и дори обектите като ябълките по масата са по-малки, за да се потвърди илюзията. Няма никаква компютърна анимация. Късоглед или далекоглед? С следващата илюзия ще разберете дали имате късогледство или далекогледство. Нека я видим. Пускам една снимка на вашите екрани и искам в коментарите да ми пишете какво виждате, ама честно. Давам ви 5 секунди, за да решите с малко музичка, а аз няма да подсказвам нищо. Хайде! Така, ако виждате едно лице като от гръцка статуя, то вие вероятно имате късогледство. Но ако виждате как мъж и жена са на път да се целунат, то зрението ви е окей или сте далекогледи. Аз, например, като далекоглед, когато си махна очилата, виждам двете лица супер ясно. А когато си ги сложа, стават по-размазани, което си е феномен. Пускам ви следваща снимка и това си е известна илюзия, наречена пулсиращо сърце. Опитайте се да я гледате без да мърдате. Ако сте късогледи, то сърцето е по-голямо и пулсира повече. Но ако сте далекогледи, е някакси по-тясно. Загледайте се за няколко секунди. За хората с очила като мен, когато си ги махат и слагат ето така, ще видят как цялата му форма се изменя. 2D свят. Заведенията от веригата Grain Cafe ни връщат към 2D анимациите и игрите от детството с наистина невероятна концепция и изживяване. Всичко е нарисувано така, че да създаде илюзията за двуизмерност. Това е така, защото при създаването им са използвани само два цвята – бял и черен. Търсене, разбира се, и ефекта все едно сте излезли от стара анимация. И определено се получава. Не само стените, пода, бара, масите и столовете създават усещане за графика, но дори съдовете и приборите правят същото. Клиентите, храната и напитките в необичайните чаши и чинии изглеждат нереално в тази атмосфера заради триизмерния си цветен вид. Предприемач от Русия е харесал много идеята и е отворил подобно кафене в Москва. Към интериора е добавил рисунки на растения, прозорец с пердета и фурна. Дори да има седнали хора, пак изглежда все едно са от 2D свят. Някои от вещите дори могат да се използват, като например плоското пиано или пък нарисувания телефон. 2 по 2. Сега много внимавайте. Пускам ви едно видео, съсредоточете се. Знам, беше бързо, затова нека повторим. 2 пъти ли видяхте кръгчето да премигва? Ако е така, браво, всичко е наред. 80% от хората казват, че са го видели да мигне 2 пъти. Това обаче, скъпи приятели, е грешно. Нека пуснем същото видео, но без звук. Хайде пак. Сега на забавен каданс за още по-сигурно. В този случай слухът ви умело заблуди зрението ви. Но сега ще ви помоля да се отдалечите малко от устройството, което гледате, защото ще ви пусна една снимка. Готови ли сте? Ето я. Виждаме 2 близначки, така да ги наречем, които се гледат една друга, нали? Хайде сега започнете да се доближавате до устройството и ще видите как сестрите изведнъж започват да гледат директно към вас с призрачния си поглед, нали? Много хора съобщават, че тази илюзия ги кара да се чувстват дискомфортно и зле. Напомням, че може да пазарувате с моя афилиейт линк в Озон. Просто напишете в браузъра ozon.bg/clash. Правете го преди всяка покупка, на вас не ви коства нищо, но така помагате на канала.
Иначе промокода за Arda си остава The Clashers. Благодаря ви. Колко сте наблюдателни? Сега искам да ви изпитам колко сте наблюдателни. Пускам ви една снимка, ето тук до мен, като изцяло искам да се фокусирате върху нея, а не върху мен. Гледайте си я съвсем спокойно и би трябвало да забележите нещо много интересно, което се случва с нея. Тази илюзия, между другото, е спечелила награда през 2021 година, защото много хора са се хванали. Аз също я пробвах на няколко човека и работи. Да видим дали вие ще се справите. Гледайте още само няколко секунди и спокойно. Няма джъмпскерове, не искам да ви стресирам, просто си я наблюдавайте. По това време, скъпи приятели, вече около минута гледате снимката. И трябва да ви кажа, че над 20 неща в нея се промениха, които изобщо не са малки. Хванахте ли поне едно? Поне едно единствено. Нека сега видим разликите. 3, 2, 1, бум! Ето я снимката от началото. Видяхте ли каква съществена разлика има? Сменям ги няколко пъти набързо, за да видите нещата, които сте изпуснали. Нека ги сложим една до друга. Сигурно сте пропуснали дупката в тавана, столът, който стана червен, топката под бюрото и дори килимът, който изчезна. Не ми вярвате? Ами, върнете си видеото и се убедете сами. Аз сега ще ви го пусна на малко по-висока скорост. Когато промените са бързи, много по-вероятно е мозъкът ни да ги регистрира. Но ако те се случват бавно, той почти сигурно ще ги пропусне. Ако това видео ви е харесало, давайте бързо един палец нагоре, покажете го на вашите близки и ги тествайте и тях. И не забравяйте, че може да ударите едно дигитално рамо чрез бутона Thanks, който се намира някъде тук долу. Може бързо и лесно да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка тук горе и не забравяйте камбанката, за да получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че имате още свободно време, което искате да запълните със знания и факти, бързо цъкайте на някой от двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!